А какво би станало, ако празната банкова сметка всъщност изобщо не е някакъв математически проблем, а е по-скоро чисто биологичен? Ами, това е един доста интересен ъгъл. Нали? Днес ще направим един дълбок анализ на една много специфична концепция. Тя на практика твърди, че финансовия стрес буквално променя начина, по който дишаме. И че решението изобщо не започва с поледната екселска таблица, а направо с нервната система. Абсолютно. Добре дошли в днешния анализ, където ще разглобим един доста интригуващ наръчник. Той е озаглавен 7 аудиоактивации. Звучи почти като биохакинг. Да, определено. И мисията ни днес е да деконструираме тази психологическа и енергийна рамка на документа. Защото той обещава един систематичен преход от онзи сковаващ финансов страх към състояние на пълно доверие и изобилие. Което е смело обещание. Много смело. И нека да видим за какво става въпрос тук. Защото още при първия прочит става ясно, че не си говорим за поредното клише от типа «просто мисли позитивно и парите ще завалят». О, категорично не. Това много строг, структуриран процес има точни времеви рамки, специфични паузи за интеграция, дори и чисто физиологични инструкции към тялото. В смисъл, изобщо не става дума за някаква повърхностна мотивация тук. Най-впечатляващото в този източник, поне за мен, е как той третира парите. Как точно? Ами, не като парчета хартия или виртуални цифри на някакъв екран, а като емоционална енергия, която е директно свързана с нашата биология. Уау! Да, документът адресира нервната система много, преди въобще да стигне до концепцията за богатство или каквото и да било манифестиране. Той стъпва на идеята, че човек просто не може да създава стойност, ако тялото му вярва, че е преследвано от хищник. Което звучи изключително адекватно за времето, в което живеем, нали? Абсолютно. В съвременния свят имаме информационно претоварване, постоянни новини за кризи, инфлация. Всичко това държи хората в един перманентен суперизтощителен режим на оцеляване. И точно за това този преглед днес е толкова важен. Точно. Целта ни е да разкодираме тази рамка и да разберем как може да се препрограмира самата първична реакция към стрес. Има един много специфичен протокол за спешни случаи в самото начало. СОС – активацията. Да, действа като своеобразна бърза помощ при паника. Инструкциите там са изненадващо физически. Изисква се силно притискане на стъпалата в пода, назоваване на 3 конкретни предмета в стаята, за да се върне вниманието в настоящето. Точно така. И поставяне на ръка върху слънчевия сплит. Защо е целият този физически фокус? Това, което е очарователното тук, е абсолютното разбиране за човешката биология. Когато един човек изпадне в финансова паника, той преживява масивен кортизолов пик. Значи хормона на стреса удря тавана. Точно. В този момент кръвта буквално се оттегля от префронталния кортекс. Това е частта от мозъка за логиката, нали? Да, логиката, дългосрочното планиране, рационалните решения. Всичко това спира да работи. Кръвта се насочва към крайниците, защото тялото се подготвя за физическо оцеляване. Режимът битка или бягство? Абсолютно. Умът започва агресивно да рисува едни катастрофални сценарии за бъдещето. И тук идва физическото заземяване. Усещането на твърдия пот, назоваването на реални обекти, изпраща незабавен сигнал до амигдалата в мозъка, че тук и сега няма заплаха. Демек спира биологичния пожар. Точно така, позволявайки на логиката изобщо да се завърне на сцената. Докато четох тази част, веднага си направих една аналогия. Финансовата паника действа абсолютно като фалшива противопожарна аларма в мозъка. Много добро сравнение. Когато алармата пищи неуморно, ти не можеш да седнеш на дивана с чаша чай и да планираш в какъв цвят ще боядисаш стените на къщата си. Невъзможно е. Просто е невъзможно да мислиш за бъдещето. Първо трябва да спреш този оглушителен шум. Има една много силна фраза, която източника използва, докато ръката е на слънчевия сплит. Казва се: това е само чувство, това не е моята реалност. Това е толкова важно. Буквално създава когнитивна дистанция. Дистанция между човека и паниката му, нали? Да, и след като нервната система е успокоена, източника преминава към освобождаването от това, което нарича древен страх. Онези натрапчиви мисли, като ще стигнат ли парите? Ще се справя ли и този месец? Да, текстът предлага визуализация на този страх като един
Много тежък, стар куфар, който човек просто трябва да остави на земята. Без дори да го отваря. Без да го отваря, без да анализира съдържанието му, без да търси някаква логика. Ами, ако трябва да съм честен, този стар куфар с финансови тревоги при много хора отдавна се е превърнал в цял транспортен контейнер. Така е, за съжаление. Но е толкова освобождаващо да чуеш, че нямаш задължението да правиш опис на съдържанието му. Просто го пускаш. И всичко това се случва на фона на музика с честота 432 Hz, която източникът посочва като честотата на хармонията. Това малко ме изненадва. Тези аудиодетайли имат ли реална тежест? Всъщност имат. Звуковите честоти имат доказан ефект върху музичните вълни. Честотата от 432 Hz често се използва в звукотерапията. Защо точно тя? Защото подпомага прехода на мозъка от бета вълни, които са свързани с активното, понякога тревожно мислене, към алфа вълни, които се свързват с релаксация и възприемчивост. Аха, значи аудиофона не е просто за настроение. Не, работи като акустична котва, която пречи на ума да се върне обратно към тревожните цикли. Разбирам. Следователно, след като пожарът на паниката е изгасен и куфър е оставен, не може просто да се стои в празнотата. Точно така, трябва да се гради. Логичното продължение е изграждането на една напълно нова основа. Източникът директно се насочва към вродената стойност и изключително трудното изкуство да получаваш. Защото, както става ясно от текста, е абсолютно невъзможно да се изгради реално изобилие върху фундамент от малоценност. И тук се сблъскваме с гласа на съмнението. О, да, вътрешния критик. Онзи безмилостен глас, който постоянно повтаря: трябва да направиш повече, още не си достатъчно добър. Текстът нарича това стар шум, който е акумулиран от външния свят през годините. И за да се неутрализира този шум, се въвежда метафората за един ярък, скъпоценен камък в центъра на гърдите. Много красиво. Идеята е да се затвърди, че вътрешната стойност е вродена. Тя просто съществува. Не се измерва с нулите в банковата сметка. Нито с отметнатите задачи за деня. Абсолютно. И тук много важен детайл са предписаните 10-секундни паузи в аудиото. Да, тези паузи ми направиха огромно впечатление. На пръв поглед изглеждат като просто някакво празно време, но реално дават пространство тази концепция да се продиша. Точно така. Защото, нека си признаем, идеята, че си ценен просто защото съществуваш, без да си го заслужил с някакъв тежък труд, е направо скандална за съвременното общество. Скандално е за егото. Когато мозъка за първи път чуе, че стойността му не подлежи на доказване, той често реагира с огромна вътрешна съпротива. Започва да спори. Да. И паузата позволява на нервната система да интегрира тази нова информация, без да я отхвърля. И това плавно ни отвежда до нещо, което смятам за един от най-силните аргументи в целия анализ – позволението да получаваш. Ето тук става наистина интересно. Има една брилянтна метафора с дишането. Текстът посочва, че е биологично невъзможно само да издишваш. Абсолютно. Не можеш само да даваш енергия, време, ресурси. За да живееш, първо трябва да приемеш въздуха в дробовете си. Да го получиш, без въобще да се питаш: ама аз днес заслужих ли си този кислород? Да, това е чудесен начин да се обясни. Толкова трудно на практика. Нека се замислим над една съвсем ежедневна ситуация. Някой прави комплимент. Дали казва: страхотна риза. И каква е първичната реакция на повечето хора? О, това ли? Взех я за 5 лева. Точно. Даже леко ми стяга. Защо го правим това? Защо сме толкова дълбоко програмирани да вярваме, че раздаването до припадък е благородно, а безусловното приемане предизвиква вина? Това е класически психологически феномен. Можем да го наречем илюзия за дълг. Илюзия за дълг? В много култури получаването е невидимо обвързано с задължение. Подсъзнанието казва: ако получа нещо, аз вече съм длъжник. Трябва да върна жеста. Вау! Значи хората отказват комплименти, за да не са длъжници. Подсъзнателно, да. Не искат да носят тежестта на този въображаем дълг. Но източникът обръща тази парадигма. Той твърди, че когато човек си позволи да получава с радост, той всъщност прави услуга на живота. Чакай малко, как така прави услуга? Това звучи малко като оправдание за егоизъм. Ами изобщо не е егоизъм. Човек може да си го представи като река.
Ако водата само се излива в една посока, но нищо не се влива обратно, източника пресъхва. Логично. Когато някой приема с отворени ръце и без вина, той на практика дава на отсрещната страна радостта от даряването. Позволява на потока да циркулира. Разбирам. Тоест ти си част от една екосистема. И в този контекст има една много специфична инструкция в текста. Жест с отворени нагоре длани, готови да приемат нещо като златист дъжд от светлина. Знам, че за някои хора с по-аналитичен ум това може да прозвучи малко езотерично. Има ли наука за тези визуализации или е просто метафора? Всъщност това не е мистика. Той е много ефективен инструмент от когнитивно-поведенческата терапия. Когато човек физически отвори дланите си нагоре, той променя биомеханиката си. Смисъл? Невъзможно е да си в защитна отгранителна поза с отворени длани. Тялото директно изпраща сигнал на мозъка за безопасност. А какво ще кажеш за златистата светлина? Човешкият мозък работи с соматични маркери. Когато свържеш абстрактното чувство на сигурност с конкретен визуален образ, ти създаваш невронен пряк път. Това помага на ума да се успокои по-бързо в стресови ситуации. Жестоко обяснение. Значи тялото води ума. Но тук се появява един огромен препанамък. Дори човек да осъзнае стойността си, той неминуемо се блъска в, може би, най-мощния защитен механизъм на егото. Нуждата от контрол. Бруталната нужда да се контролира абсолютно всичко. Изумително е как текстът разнищва тази илюзия. Има един много ярък контраст. Външният свят е сравнен с повърхността на океана. И ако някой търси сигурност само в тези външни фактори, той на практика живее над тази повърхност. Винаги ще бъде улашкан нагоре-надолу. Винаги в тревога. Точно, защото тези елементи са нестабилни. Източника предлага алтернатива спускане дълбоко в сърцевината на океана, където водата е винаги спокойна. Има една прекрасна физическа визуализация точно за това. Текстът изисква да се визуализира как от стъпалата поникват здрави корени до центъра на земята. Човекът става планина. Планина, която просто наблюдава преминаващите мисли като облаци. Да, не се опитва да ги спре. И тук идва едно определение, което според мен трябва да се изучава в училищата. Цитатът е: контролът е просто страх, облечен в костюм на отговорност. Уау! Това е толкова болезнено вярно. Нали, колко често оправдаваме невротичното си поведение или микроменеджмента с това, че просто сме отговорни възрастни. Ами да, ако свържем това с психологията, нуждата от свръхконтрол е просто опит на мозъка да предвиди заплахите. Да. И затова текста съветва тази броня да бъде сваляна физически. Да се отпуснат мускулите. Точно, коремните мускули, челюските, защото тялото помни напрежението. И тук идва метафората за реката. Вместо да плуваш срещу течението, просто лягаш по гръб и се оставяш водата да те носи. Тази концепция толкова много ми напомня на начина, по който масово подхождаме към ежедневието. Ние се отнасяме към живота като към някаква сложна математическа задача. Имаме чувството, че трябва да я решим на всяка цена до утре сутрин, иначе света свършва. А източника кротко ни казва: хей, това изобщо не е задача. Това е река. И нашата работа е да спрем да се съпротивляваме. Но има една много тънка линия тук. Каква е тя? Доверието не означава пасивност. Не става въпрос човек да легне на дивана и да чака нещата да се подредят магически. Става въпрос за сътрудничество. Демек, правиш каквото можеш. Правиш своите малки крачки днес, но оставяш крайните резултати на съдбата. Избираш лекотата пред напрежението. Точно така. И когато това съпротивление падне, какво остава накрая? Остава едно огромно пространство за нови възможности. И това ни води към финалните концепции в наръчника. За манифестирането на изобилие. Да. Има една много точна метафора за ключалката. Когато умът е под стрес, той буквално получава тунелно зрение. Виждаме живота като през малка ключалка. Виждаме само проблема, само сметката за плащане. А процесът тук е визуално разширяване на тези стени, от тясната стая към широкото небе на възможностите. Има дълбоко освобождаване от нуждата да се знае всичко предварително. Защото възможностите не идват с неонови табели. Не, те са като малки семена. Една нежна идея, случайен разговор. Но, за да ги забележиш, окото не трябва да е залепено за ключалката. Абсолютно. И това кулминира в настройката за пълно изобилие чрез благодарност. Предлага се техниката двойното благодарност.
Едно за миналото и едно за настоящето. С ръка на сърцето. И визуализация на така нареченото бъдещо аз. Но тук забелязах нещо много специфично. В самия край езиковата рамка се променя. Изречението не е «аз искам изобилие», а е категоричното «аз съм изобилие». Да, това е ключово. Струва ми се, че когато казваш «аз искам», ти всъщност крещиш «аз го нямам». Това не е ли автосаботаж? Как тази промяна превръща човек от такъв, който проси от живота, в такъв, който си сътрудничи с него? Ами, теорията ти е напълно вярна. Психологически, когато човек иска нещо, той декларира липса. Мозъкът регистрира тази липса като основен факт. Но когато кажеш «аз съм изобилие», мозъкът го регистрира като факт, който вече се е случил. И тук се включва ретикуларната активираща система. Вау, чакай малко, ретикуларна активираща система. Това звучи като част от космически кораб. Смисъл, може ли малко по-просто? Разбира се, най-лесният начин да се обясни е с примера за червената кола. Да речем, че човек реши да си купи конкретен модел червена кола. Още на следващия ден започва да вижда тази кола навсякъде по улиците. Те не са се размножили магически и винаги са били там. Схванах. Просто този мозъчен филтър, системата вече е програмиран да ги забелязва. По същия начин, с емоцията на благодарност, мозъка се настройва да търси доказателства за изобилие. Това е буквално неврологично преструктуриране. Точно. Човек спира да е жертва и става създател на реалността си. Жестоко. И това затваря цикъла по един феноменален начин. Ако погледнем голямата картина, виждаме един елегантен път. От кортизоловия пик и паниката, през спускането на старите куфари, до осъзнаването, че човека не е просто лодка в бурята, а е самият океан. И тук е момента да подчертаем практическата стойност. Този източник е за пари, но принципите са универсален алгоритъм. За справяне с всяка несигурност. Абсолютно. Било то финансова криза, кариера или здраве, механизма на страха и освобождаването от него са едни и същи. Напълно съм съгласен. Това е наръчник за управление на вътрешния свят, когато външният е хаотичен. И това бавно ни води към края. Но преди да приключим, искам да оставя една финална мисъл. Да чуем. Текста ни провокира да се замислим, ако приемем като абсолютен факт, че нашата истинска човешка стойност е напълно независима от постиженията ни и от банковите ни сметки, тогава какво бихме избрали да създадем утре, водени единствено от чиста радост, а не от нуждата да се доказваме на света? Прекрасен въпрос за финал.